Здравейте, приятели! Днес ще си говорим за моите разочарования през изминалата година. Много е странно за мен, но те са много малко на брой. И както винаги в началото на тези видеа, които между другото достигат до много повече хора, отколкото любимите ми любимци. Обикновено това са видеа, които жегват хората, има много коментари, но сред тези коментари срещам и такива, които казват, че това, че съм казала моето негативно мнение за даден продукт, ги е накарал да си го купя. Така че вярвам, монетата има две страни, както на мен може да не ми хареса продукт, така да бъде перфектният за друг. Но мисля да започнем с марка, която аз си бях така задала като, как да кажа, цел да тествам през 2023-та и си купих, спомням си, точно по коренните празници от Златна рибка тези два продукта. И това е Avafarm Milano и аз си взех шампуанът за къдрева коса и кремът, който може да се използва като балсам с отмиване и без. Като аз съм пробвала и двата варианта за крема, но хайде да започнем с това как се почувства моята коса, използвайки този шампуан. Първоначално ми харесаха, доста добре се беше оформила косата, усещаше се приятно, непрекалено пресушена след баня. Всъщност този шампуан е безсулфатен, това беше другото, което ме спечели в серията. Някак видях много от трендовете и промените в грижа за косата, които преминаха и през мен, тествайки различни продукции, за да намеря подходящата грижа и да й дам нов живот. Но това, което исках да ви кажа, е от доста време не използвам безсулфатни шампуани. Няма някаква конкретна причина, просто един ден спрях. Дори не си спомням кога беше. Ако си спомняте, доста дълго време залагах на Brave New Hair и на още други варианти, но този шампуан е единственият безсулфатен, от който, как да кажа, в дългосрочен план видях негативи. Тоест, използвайки го предимно като мой шампуан да почиства скалпа, започна да ме сърби. Не знам на какво се дължи това. Опитах във времето да го редувам с други шампуани, които не предизвикваха такъв сърбеж. Освен това, толкова се бях притеснила, защото преди време имах огромна борба с лющенето на скалпа и пърхот и той предимно ми се получаваше от водата тук във ванна, защото тя е по-варовита. Когато се преместих на други места, където водата не е толкова варовита, проблема просто си заминаваше, нямаше нужда дори да използвам противопърхотен шампуан, но това е моята история спрямо този проблем. И да, той се завърна благодарение на този шампуан. Аз въобще не бях щастлива от този факт, наистина много ме сърбеше скалпа, много неприятно, много комфортно и тогава преоткрих шампуана на Balea Med, който спаси положението и просто си обещах, че това нещо повече няма да докосна моята коса. Мила съм си и четките с този шампуан, просто за да го изразходя и го причислявам като едни от най-неуспешните покупки за мен за 2023-та и също така супер неуспешен опит въобще да ми хареса безсулфатен шампуан и конкретно този бранд, за който много често се говори, много го хвалят заедно с Milkshake и двата бранда са италиански и аз като бях тествала нещата на Milkshake, много добре ми се отразиха, бях ги показала на моите приятелки италианките, те казаха с две ръце, това са хубави продукти. За Avafarm сега се сещам, че не съм питала, но тази серия, знам, за къдрева коса е. Аз имам такава. Не работи, с балсама положението не е чак толкова трагично. Всъщност, когато си взех друг шампуан да тествам, за да видя дали проблема е конкретно в този или просто е някакъв период и моя скалп е решил да не кооперира с мен и да ми създава проблеми. Продължавах да си използвам балсама, не е нещо супер феноменално различно. Пробвала съм да го използвам с отмиване, т.е. да остане известно време като маска да седи на косата, също и за оформяне. Не виждам някаква разлика. Спомням си, че всъщност когато измиях косата с тази серия, тя беше много мека, което е, нали, приятен ефект, но пък за някои хора може и да не е. От гледна точка на това, че понякога като е прекалено мека косата, почти става неуправляема въобще по някакъв начин да се задържат кадрици и да бъде оформена. Аз лично повече на моя скалп няма да намажа тази марка. Въобще не желая. Дори ако я видя в салон, защото знам, че те продават и в салони, не. Твърдо не. Толкова много се наплаших след този опит. Преди да сме преминали към други теми, които искам да спомена в това видео, една спирала, която обожавах заради ефекта, който ми дава. Предишната й версия, как се казваше...
Може да се обърквам. Окей, едната версия е жълта. Тя с леко извита четка. Обожавам. Новата версия е в лилаво и тя е с четка, която не е извита. Права е, има фибри, както и другата спирала. Прави милите ми страхотни, но пада през деня. Мисля, такъв почват да се ронят, леко да се разтича. Не харесвам този феномен на моите очи. И мисля, че това може достатъчно да ви опише какво не ми допада в този продукт. Странно е все още за мен, че жълтата ми допада, а пък тази, която е в същата категория с нея, т.е. те са от една линия, не. Но да, аз си бях посветила дори Reel, мисля, че и там споделям мнението за спиралата. Бях направила даже Reel видео, защото много ми беше харесал ефект. Аз тъкмо бях дошла в София, ходих на събитието и след това се върнах за Великден. И тогава си бях наснимала няколко видеа, така да имам подготовка в следващите дни да пускам. Предварително го снимах, да, и го пуснах преди въобще да я тествам максимално, но пишейки след това текста, аз вече знаех моето мнение и въпреки, че миглите ми изглеждат страхотно, просто формулата не е достатъчно добра и при мен не работи. Следващия продукт, който тествах, беше с цел да разнообразя малко рутината си за веждите. Знаете, че от години използвам гелът на Benefit Gimme Brow, страхотен е, в моите очи това е един от най-добрите продукти, които Benefit са правили въобще. Цялата им линия с продукти за вежди е страхотна. Това, което аз исках да намеря през 23-та, беше нов гел за вежди, който да ми хареса. И мисля, че доста бързо ентусиазмът ми се срина, след като тествах един гел на Catrice. Много дълго време преди да продукирам въобще Benefit, Catrice бяха марката, която аз използвах за гел за вежди. Имаше един, който беше като спиралка, просто беше кафяв, много го използвах. Имаха един прозрачен, те все още сигурно го имат, но просто спиралката не съм я засичала скоро, така че вероятно е в миналото. Харесват ми като продукти от другерата в тази категория. Така че си взех нещо сходно на гела на Benefit. Взех си гел, който има фибри, както този Gimme Brow, който споменах. Бях много ентусиазирана, защото и четката беше конусовидна, много прилики с продукта, който аз харесвам. Това, което на мен не ми хареса, е много мократа формула. Супер течна е вътре течността. Също така, фибрите по някаква причина стоят много изкуствено. Трябва много да оцелите четката, някакси да премахнете голяма част от туша. И цветът не е моят, но то по-свето кафяво от това не мисля, че те предлагат. И другото, което беше малко странно за мен, не се сетваше на самите вежди и през деня, ако, например, леко се почеша е така и почвам да роня от фибрите, което е твърдо не за мен. Това никога не ми се е случвало с други продукти за вежди, по този начин да се разтичат, разместват, не е правилната формула, според мен, на консистенцията вътре туша, която има. Иначе четката беше удобна за работа. Ако вие сте го тествали, ще се радвам да споделите мнение. Също и за други варианти на другерийни гелове за вежди. Сега се сещам, че харесвам този на L'Oreal. Но до там се изчерпва да тествам нещо, което е по-бюджетно от Gimme Brow и въобще да ме спечели да го използвам и да го купувам отново и отново. Така че, както с шампуана, може би отново супер крайно подходих, но си купих един комплект, който беше с големия Gimme Brow и малкия и си казах, подготвена съм за половината година и не искам да търся друг продукт, после си ги поднових. Така че продължавам да използвам активно Gimme Brow. Продължаваме с нашият списък и преминаваме към друга любима моя тема и това е Rare Beauty. Rare Beauty правят едни от най-любимите ми продукти в ежедневният ми грим, които използвам постоянно и не мога да спра да използвам. Обсебена съм от марката, даже има посветено цяло видео на този бранд. Сега обаче искам да ви споделя за моите разочарования, които се появиха в края на 2023-та. Те са два молива. Единият молив е този за вежди, който вече ви показах във видео, в което се гримирам, че момента, в който го отворих и самия писец излезе, което е, предполагам, грешка при производството, но не беше приятно. Не си купих молив за 3 лева, а си купих молив, който струва 40. Взела съм си го от френската Sephora. Ако ще кажете, че при нас внасят
само некачествени продукти. Окей, абстрахирах се, че излезе самият писец. Наистина, както и останалите формули, които съм тествала на продукти на Rare, на нас е супер лесно, супер бързо се работи. Цветът обаче отново не е подходящият за моите вежди. Те имаха доста голям избор, така че вярвам, че може да се открие такъв, който да пасне на веждите ми. Иначе като изработка, самата опаковка наподобява другите, които имат. И също има си гребенче. Стабилен се усеща моливът, като го хванете. Просто явно нещо се е случило при производството и вътре не е влязло. Не е влязал писеца. Използвах много по бюджета на молив през цялата година, който сте виждали в любимците ми. Може да разберете кой е той, като ги гледате. И просто самият молив на Rare беше, нали, в главата ми малко, как да кажа, прекалено много очаквания му възлагах, а пък всъщност се оказа молив, който мисля просто да изразходя и повече да не се върна към този продукт. Така, следващият молив е моливът им за устни. Този молив в комплект с едно от олията, това е второто олио, което аз притежавам на Rare, цвят, който не мислех, че ще харесам как стои на моите устни. В момента нося тази комбинация, може да споделите дали ми стои добре. Комбинацията от олиото и моливът, който е в цвят Admire, а пък олиото е Delight. И това, което мога да ви кажа е, че този молив не прави по-трайно олиото, което беше феномен за мен. Защото моливът, с който използвах другото олио, което имам на Freya, точно това подпомагаше в олиото. Олиото само по себе си е супер леко. Във времето почва да остава отпечатък на устните, т.е. като изчезва имате стейн ефект. Но заедно с този молив на Freya при мен доста се подсилваше и заради това харесвах дулото и комбинацията между тях, че единият е по-кафеникав, другият розов и просто получаваш един страхотен нюанс за моите устни. Много исках да тествам моливите на Rare. Даже мога да ви кажа, че дебнейки първоначално да направя поръчка с олията и ружовете, когато исках да започна да тествам бранда, си бях сложила в количката молив за устни, бях сложила и очната им линия. Между другото, за нея имам, така да се каже, огромен мерак да я тествам, защото хората казват, че е страхотна. Моливът за устни се нареждаше сред продуктите, които искам да тествам на Rare. Не ме спечели. Това, което не ми харесва, разбира се, че не прави толкова трайно червилото, трябва постоянно да го слагам. Другото, което не ми допада, е, че остава такива частички, когато натиснете повече да сложите на устните цвят. Иначе е супер мек и приятен. Отново тук имаме комфорта на нанасене на продукта, който е характерен за Rare. Даже имам чувство, че по-скоро си нанасям червило за устни, отколкото молив. По този начин се усещат, което е, говори за комфортен продукт, но трайност никъде я няма. И друго, което иска да ви споделя, говорейки за този молив и споменавайки олията, сестра ми си взе един доста тъмен нюанс на Rare, който аз като го сложих и бях като, ох, трябваше да си взема като следващ олио точно този нюанс. Даже мисля, че тя си го беше взела отново от чужбина, защото при нас просто, не знам, този бранд го зареждат много бутиково и освен, че почти никога няма налични бройки, се зареждат по 2-3 цвята. Много ми хареса, като го нанесох първоначално, плътно, обаче забелязвам феномена, че при тези олия, колкото по-тъмен е света, толкова по-неравномерно изглежда, нанасяйки го и повтаряйки. Не толкова, как да кажа, впечатляващо, след като се изтрие, защото като е по-ярък нюанса и си представяш, че ще има по-ярък стейн, пък някак крайният ефект е долу-горе почти идентичен с, например, някой по-светъл цвят. Така че, ако вие сте го забелязали, ще се радвам да споделите. И да, в края на годината си купих и комплекта коредния, за който ви споменах, че според мен пак ружовете не са това качество, което е оригиналния, големия, който имам. За хайлайтерите не мога да коментирам, те ми харесват. Комплекта олиото и молива въобще не ми допадна. Така че от всичко, ако, нали, тръпнем чертата, под 50% са ми допаднали като опит, а пък знаете колко силно тръгна при мен този бранд. Но както и да е, това не означава, че не харесвам Rare. Сега да си поговорим за една тема, която е супер важна. Не, че не сме обсъждали преди, но нека да повторим отново колко е важно да почистваш добре лицето си, особено ако носиш активно грим, т.е. почти всеки ден. На мен това ми се наложи, тъй като ходя по-активно в офиса, срещам се с хора и си слагам грим
всеки ден почти. Дните пък, когато не се налага да съм в офиса и съм вкъщи, наваксвам с видеята, така че отново момент, в който се гримирам. Но някъде май месец, може би даже юни, си отворих два почистващи продукта. Защото, знаете, аз използвам метода с масло, първо да разтвори дима и след това измивам с гел. И тествах две олия, които определено опровергаха и значението на тази стъпка, защото аз винаги живеех с идеята, че ако не съм успяла всичко да премахна с маслото, то второто почистване с гела би подпомогнало, ако тази стъпка не е изпълнена добре. Но наистина е много-много важно олиото, което използвате. Всъщност кореспондира с вашата кожа, защото съм сигурна, че тези два продукта, които сега ще видите, хората ги харесват, но просто не са за моя тип кожа. И въобще не ми помогнаха, дългосрочен план ми нанесоха доста големи щети. Постоянно кожата ми беше в такива ситни пъпчици и когато преустанових използването им и се върнах към любимият ми секунда, Clinet Zero. Препоръчвам. Не знам какво. Упаковка подред. Пробвала съм и другите цветове. Оригиналът в розово е вашият продукт, който ще премахне целият грим и няма да имате никакви грижи. Ама наистина никакви грижи. Така, малко като култ звуча, но наистина много го харесвам как се отразява на лицето ми и се върнах отново към това масло. Първото олио, което тествах на L'Occitane, това олио ми беше подарено като PR парадка. И преди съм си взимала почистващ продукт на L'Occitane, беше под формата на крем, нещо като, как да кажа, пак беше първата ми стъпка, защото правих двойно почистване с този, хайде да го наречем като балсам гел за лице, просто е по-къст. Даже съм го включила в любими. След това измивах с друг гел, а пък сутрините го използвах, просто да почистя леко лицето, защото много мек беше, продукта много нежен, сутрин предпочитам нещо по-лекичко. Заради това нямам търпение, те съм олиото, казах си, може би ще е като крема, крема беше страхотен, много хубаво се усеща кожата ми след това. Разликата е, че тук този продукт някак не се усеща да сте го премахнали на 100% от кожата си, а наистина по-дълго време минава докато отмиете напълно с водата. Освен това имах чувството, че е просто като олио, което се разлива по лицето ми и някак дава нов пласт на кожата, не знам как да го обясня, но след това спиралата ми никога не беше напълно почистена, затова използвах двуфазната мицеларна вода на Bioderma и въпреки, че почиствах с гел, някак се усещаше, че кожата има някакъв филм отгоре. Не знам как да ви го обясня. Просто имам чувство, че този продукт леко пиваше и просто създаваше някаква бариера и не можеше да се почисти на 100% кожата добре и тя съответно почна да го изразява като се появиха пъпки. Така, докато се осъзная, че това е проблема, мина време, защото кожата ми тук преди да го почна да го използвам активно, чакайте, че се така емоционална ми стана за това решение, но кожата ми преди това беше перфектна. Никакви забележки. Тъкмо бях приключила курсовете от процедури, които правих в Melissima и беше страхотна. Наистина, нямаше никакви забележки от моя страна и много си я харесва, много комфортно се чувства без грим и като си сложиш грим на хубаво лице, пак друго усещането. Обаче, после почна с този цикъл, в който аз просто не можех да изчистя лицето си. Казах си сигурно, защото е лято и ми се омазнява повече кожата, пък аз не давам толкова много почивка. Но просто промених грижата си, това ви го казах и в любимците и като преустанових употребата на този, на това олио. Даже, вярвате или не, аз го изразходих до край и тогава ми хрумна това, че може да е проблема. След като говорих с приятелка, която също беше на събитието и тя получи този продукт и ми каза, че въобще след просто второто измиване, като я видява, че не е окей. Не, не. Аз трябва да почна да процедирам по този начин. И второто олио, което пък с него не се харесваме първоначално, но пък много възлагах надежди на този бранд Hazy, защото е създаден от жена, която познавам и много и се възхищавам. Тествах два от продуктите от бранда, а за маската мога да кажа, че ми хареса. Въпреки всичко, като маска, която би трябвало да почисти кожата и да премахне несъвършенствата, аз се усещам повече като маска, която е за суха кожа, не знам защо, може би идеята е да не пресушава. И от тази маска Филипа беше снимала видео, в което казваше, че лицето ѝ получава много гадна реакция, цялото става червено, пламва и всъщност това, което иска да ви кажа е, че
наистина не при всеки резултат е такъв, какъвто при, примерно, близката ти приятелка или човека, който слушаш в интернет и ти препоръчва продукти. А тя беше направила такова видео, да имаше доста хора, които споделиха същия ефект върху тяхното лице. Вероятно, вътре в тази козметика има някаква ставка, която не понася на тези хора. Но аз искам да се върна конкретно на олиото, защото при мен маската беше окей. Олиото няма сваляне. Първо си мислих, че съм сложила прекалено много помпички. Слагам си го това олио, по-гъстичко е за олио, защото те са по-течни от, примерно, балсамът, който ви показах сега, той си е гъст, като масло се мажи. Слагам си от това олио, почвам да масажирам, супер съм щастлива, че най-накрая тествам този продукт и почвам да нанасям вода, за да го премахна. Няма сваляне, ама никакво сваляне. После влязах под душа и си взех гела за лице. Сигурно съм си мила три пъти лицето с гела за лице и да усетих, че по някакъв начин съм го свалила това олио. Дадох му шанс още веднъж. Аз явно обичам да съм инат и да давам втори шанс. И ефектът беше същия. Само че този път не бях под душа, защото под душа някакси беше по-лесно като го свалях. Пък над мивката хиляда пъти да плискам вода, да слагам гел, да отмивам и си казах, няма смисъл да правя това двойно почистването. Аз вече го направих 4 пъти с гела ми за лице и по-добре е да използвах един продукт, а не два. Не ми харесаха тези олия. Мислех си, че проработят за моето лице, вярвах, но не се случи така и си давам сметка, както споменах, говорим за тема, която е много тривиална и много близка за съзнанието, но почистването на лицето е супер ключово за здравето му. Като започнем първо, че ако не е добре почистено, може да имате проблеми. Второ, ако се пресушава кожата също. Голям урок за мен. И мисля с това да приключим видеото с разочарования. Ако ви имате разочарования през годината, ще се радвам да ги споделите. И това беше от мен. Ще се видим много скоро в следващото видео. Чао!